Гледате събуди се какво се случва, когато красотата среща Робър Де Ниро и Фреди Меркюри. Животът ти прилича на скоростно влакче от филма Търновската царица през Гран-при на Златния Орфей, после пробив на европейската музикална сцена, разрушителен развод и кандидата за вице-президент на България. Пред Мариан Станков Мундьо застава джаз-примата Камелия Тодорова. Хай, аз съм Камелия, артист. Аз съм една загадка. Една съм на сцената, втора пред камерата и съвсем друга в моя си личен живот. Никога човек не трябва да забравя откъде е тръгнал. Не за друго, защото живота се върти така, че е точно като спорта. Да не се прераздаваш на хората, защото това ти трябва в професията. А това беше моята грешка. Аз прекалено много се раздавах. Не бях добър актьор в живота си. Чакам те сутрин рано, да чуя твоя глас. Светва тогава слънчев час. Кой е най-яркият ви спомен от детството? Запознанството ми с Ив Монтан. Баща ми превеждаше неговите разкази и той беше гост на Българската комунистическа партия, защото в този период от живота си той беше комунист. И беше на гости в къщи в нашия апартамент, където ние живеехме в една стая и половина. Неговото присъствие и излъчване си остава и в живота така. Аз съм била някъде около 11-12 годишна малко момиченце, което се оглеждаше в огледалата в къщи и си мечтаеше да бъде актриса. Баща ми ме водеше много на кино. Аз познавах много тогава френското кино. Имах кумир Ален Делон. На кого искахте да приличате, докато гледахте тези френски филми? Бях много влюбена в Роми Шнайдер като малка, особено когато гледах филма Сиси. Светва тогава звезден час. Някъде след 13-та си годишнина се запознах с един англичанин на морето, който ми казваше Камилия. Мен ми звучеше като Камила. И съответно го помолих, ако може да ми го каже, да ми го спелне по друг начин името. И тогава ми измислиха този прякор Ками. Та така, почнах да си живея с този прякор. Освен това, преди това ме наричаха Лия в къщи. И да е блюз. Момента, в който аз си казах, че ще стана известна, беше когато пях за пръв път в зала Универсиада на час фестивала в София. 77-78 е фестивала. Ти защо не ме вземеш? Съживях с тебе от обич. Ще ти народя здрави деца. Търновската царица, за нея съм получавала страшно много комплименти. Колко мъже били влюбени в мене, колко хора са го харесали, всичко това аз го възприемам. Но комплимента, който ми направи Стоянка Мутафова, аз никога няма да го забравя. Какво ви каза тя? Края на 90-те години тя гледала случайно Търновската царица, защото не го е гледала преди това. И бяхме заедно на едно участие в НДК и тя дойде в гримьорната и ми каза: Камелия, няма такъв образ, няма такава актриса, няма. Освен теб, няма друга. Това би беше най-голямото щастие. В Търновската царица снимате с Стефан Данаил. Работата ми с Стефан беше, как да кажа, много лека. Още на пробните снимки аз усетих, че има химия между нас. Изкушаваше ли ви красотата му? Изкушаваше ме начина, по който ме целуваше. Христос воскресе. Воистина воскресе. По скалата от 1 до 10. Колко добър беше Стефан Данаил в целувките? 10. Важно е да усетиш партньора си, когато си имаш да снимаш филм. Така или иначе ти живееш няколко месеца, докато траят снимките в този свят с този човек. Малко или много ти се влюбваш в него. Такава ти е ролята. И аз трябваше да се влюба.
него. Мога да кажа, че когато съм играла и с Читалов, имах тия усещания, тъй като трябваше да има любов между нас. Не още. Не още. След два дни. Тогава. Чули? След два дена. Като се напълни месечината. Същото съм изпитвала и флиртувах изключително много с Велко Кенев. Ей, Сасил! Много си важен, бе! По работа ли насам? Махай се от тук. Затваряй си човката, госпожице. Ще ти струва скъпо. Малко след премиерата на Търновската царица в България, заминавате за един фестивал в Москва и там се запознавате с Робърт Де Ниро. Това беше много трудно. Тогава на фестивала ни разделяха. Ние бяхме соцлагера на втория етаж, а на първият етаж, където се хранихме ресторанта, бяха чужденците. Вечер след 10 часа се правяха такива вечери, артистични вечери. Ние бяхме цяла делегация, но някои от делегатите, например, бяха отишли на тази маса заедно с Михалков, с Савельева. И един от нашите представители ме помоли да дойда, защото им трябва преводач за английски. Никой нищо не ми казва с кого и защо и какво. Слагат ме до един човек с кепи и очила. Аз още не знам кой е, само разбирам, че е до козирката с водка. И в един момент човека ме пита дали мога да му помогна да намери едното място. И аз му казах, че няма проблем. Той ми казва, ти си страшен приятел. И аз казвам, да, аз съм приятел. Ще дойда да ти помогна. През това време, преди той да ме попита за това нещо, Савельева и всички искат да му обяснат на него, коя съм аз. Аз обаче отказах да превеждам. Обясних им, че той не се интересува от мене, а каквото искат друго, аз ще им превеждам. И така, аз го заведах до едното място. Той излезна отвънка и ме попита дали съм била в Нью-Йорк. Казах му, че съм си забравила частния самолет и не съм стигнала до Нью-Йорк. И той седна на едно лище на пяната си глава и ми написа всичките си телефони и адреса и каза, ако имаш път, обади ми се. Тогава разбрах, долу понеже пише Боб Де Ниро, разбрах с кой си имам работа. След като си свали той шапката, той беше с косичка и толкова. Пак не мога да го разбера, защото с тия тъмни очила също не мога да разбереш. Не му виждам и бемката, защото той седеше от тая страна, дето не се вижда бемката. После не го ли потърсихте? Потърси го. Намерих го. Приготвих му цял пакет, който трябваше да се изпрати с снимки, с биография и така нататък, но мъжа ми изглежда не го е изпратил писмото. Когато се опитах да го потърся в България, хората, които реждат с неговото идване в България от киноцентъра, ми казаха, че не може да се вида с него, защото той си има специална програма и край. В България е по-трудно даже да се виждаш с някои звезди, защото... Не се ли не може да им разкажете тази история? Ма, те мислят, че аз я измислям. Но има хора, които я помнят. Съпругът ви, покойният продуцент Майкъл Кунсман, как започна всичко с него? Мина майтап. Той дойде да се запознае с мене по времето, когато аз снимах филма «Прилив на нежност». Той беше открил телефона ми и се обадил на брат ми. Дойдоха посред нощ в Коц Делчев, за да ме пита дали бих искал да участвам в него филм. И аз му казах, че нямам нищо против. Филмът е за Марлене Дитрих. Марлене Дитрих ще си играе от неговата съпруга. Аз ще играя съпругата на продуцента на Марлена Дитрих. Впоследствие всичко това се оказа фалшименто. Въпреки всичко, това не ми попречи да се влюбя в него и да му повярвам, че ме обича. Заради запознанството ми с Майкъл, започнаха да ме следят и да ми контролират живота изцяло. Подслушваха ме навсякъде, но това още повече ме накара да искам да замина. Вие как разбрахте, че ви подслушват? Те искаха да ме вербуват. Те си ме вербуват. Те очакваха, че аз ще свърша някаква работа. Тоест, че ще ви направят агент на държавна сигурност? Да. Но се оказа, че в последствие съм лошо избрана. Не ви ли търсиха в Германия, там където сте живели? Не.
Какво ми обещаваше Майкъл Кусман? Световна слава? Милиони? Не толкова милиони, колкото световна известност. И нещата по принцип бяха тръгнали на много позитивно. До момента, в който неговия лична съдба компрометира моя имидж, прекъсна кариерата ми въобще на Запад. Какво означава неговата лична съдба? Беше осъден да влезе в затвора заради измама с инвеститори. Днес може ли да кажете, че той е бил любовта на вашия живот? Не. Тоест искате да кажете, че е бил провала на вашия живот, така? Да, беше провал на моя живот. Но, от друга страна, все пак трябва да му благодаря, че имам две деца. Какво научихте от него? Няма какво да науча. Други хора научиха от него. Той може да те научи на това да бъдеш нечестен, да играеш в живота, как се краде и може да те научи наистина как се фалира един човек. А другото, което е направил в България след нашата раздяла, за мен е нищо. Защото друг човек използва неговите възможности и се научи да прави това, което той трябваше да направи. Не ви се говори за това, нали? Не. Той ме напусна за това, че аз не желаях да живея с преводачи и асистенти в дома си. Той не само мен предаде, той изостави цялото семейство просто. И то не само мен. Изостави майка си, изостави децата ми. Когато научихте, че е починал, какво си казахте в този момент? Той получи много тежко заболяване. Нищо не можех да си мисля. Просто си мислих за това. Ето Господ го наказа. Нищо друго. Сега, ако съдбата ви даде една единствена минута и той може да е тук пред вас в този момент, какво искате да му кажете? Нищо. Ще му обърнете гръб? Да. Ще се тръгнете? Да. Компанията, която беше PR, с която започнах да се представям пред рекорд лейбълите, работеше с Дейвид Бауи, Queen, Крис Рия и Beatles. И първото нещо, което ми дадаха възможност, е адреса на менеджера на Queen. Просто до него изпратихме за пръв път някакъв материал и получихме отговор, че имам чудесен глас и че трябва нещо да се направи с него. Не е имало предложение за работа съвместна, просто една рецензия върху гласа ми. А с Фреди Меркюри, кога всъщност започна така по-близката ви среща? Той дойде да живее в Мюнхен 86-та година. И тогава се виждахме няколко пъти на кафе. Беше тръгнал на клюката, че е болен. Пресата много умело го защитаваше и не искаха да признаят, че това нещо се случва. Затова Барбара и аз бяхме на прицел да защитаваме неговия имидж. Барбара е? Барбара е жената, с която той живееше до последния. Тя е една германка. А каква е истината, че в онзи момент той е сменял имиджа си? Прекривали се с тази хомосексуалност? Да, прекривали се хомосексуалността. Той нямаше такова желание. Той... А кой го правеше? Ами менеджера му. А каква е истината, че вие трябвало да бъдете официалната жена? И аз съм една от приятелките му, на които просто с които той общува и така нататък и си има някакви взаимоотношения, за да има клюка, както и с Барбара. Кои са думите, които никога няма да забравите от Фреди Меркюри? Be yourself. Какъв човек беше той? Много обикновен. Аз единствено бях сюрпризирана, че той е на моята височина, не е по-висок, защото аз си го представях, гледайки отдолу от сцената, че е по-висок и е много скромен. Не говори много. Той само се пали, когато говори за музика, когато му дойде нещо в главата, сяда на пианото. Много освободен човек. Объркано е в мен, питам се как и на къде, откъде да започна. Защо се върнахте в България? Така се случиха нещата между мен и Майкъл, че той просто ме изостави още когато ние правихме промоция на Две души в една. Аз трябваше да взема решение какво правя. Установих, че нямаме дом. Аз имах дълг към банката за пари, които той изхарчи. Нямах никакъв избор. Децата ми бяха изпратени лятото на 92-а година. Аз пристигнах в февруари 92-а година. Децата ми бяха изпратени уж за рождения си ден с едно куфърче, с еднопосочен билет.
не можех да си намеря работа. В рок-клубовете ми казваха, ти си джазменка. В джаз-клубовете ми казваха, ти си рок-аджийка станала. И аз никъде не мога да пея. Това са сипали ви. 92-а година нямах и българско гражданство. Бях се отказал от българско гражданство, за да взема немски паспорт. Това как ви се отрази? Всичко е един шок. Но как утешавахте лошите си мисли? Плачех, пиех и правех песни. Това бяха греховете, които съм извършила. Чудя се, защо обаждаш се, какво мислите отново връщате към мен. В крайна сметка, шоу-бизнеса мръсна работа ли се оказа? Да, много. Но политиката е още по-мръсна. Така че има нещо по-мръсно от шоу-бизнеса. И това са политиците. Не, лошото е, че у нас политиците са некомпетентни и не са професионалисти. Защото един политик трябва да мине през тренинг за актьорско майсторство, тренинг за говор, тренинг за възпитание. Всичко това им липсва. Те нямат елементарно възпитание. Те не са хора израснали след традиции, не знаят традициите и съответно те не могат да бъдат вождове. Те не могат да бъдат водещи в живота на българина, защото те им липсват тия качества. Да бъдат лидери. Вие също бяхте изкушена от политиката. Аз бях изкушена, защото мислех, че може нещо да се случи извън игрите, които те си създават. Но те си се преизбират и събират вътре между тях си. Купуват се, разпродават се и така нататък. Никакъв външен човек не може да се набута в политиката в България. Тоест след кандидатурата ви за вице-президент вече минаха политическите ви мераци. Не, целият този театър го изгледах и нямам никакъв мерак. Никога, никога повече, никога. Този град. За вас винаги се говори с суперлативи. Вярвате ли им обаче? Филип Киркоров каза, че съм българската Шерон Стоун. Сега ли се видяхте с него? Да, аз не можех да повярвам, защото той го каза директно в предаване. Мислите, какво ще напише историята за вас? Ами до сега нищо не са написали като хората, така че не знам. Има две енциклопедии за джаз, които нищо не казват по мой адрес. Аз не съм им любимка. Златия Орфей не е мерило за джаз изпълнител. Но те не споменават, че имам Дюк Елингтън Award, нали, награда. Никой не иска това нещо да го пише. И никой не е дошъл да ме попита, какво съм направил. На финала, когато в края на дните си се изправите пред огледалото на истината, какво ще му кажете за себе си? Обичам да се гледам. Аз се гордея със себе си, харесвам се във всяка възраст. Обичам да се гледам. Thank you.